в лицето на техния по-малък син Стефан Филипов Аврамов. Ще бъдат връчени почетните плакети за удостояването на почетни граждани. Благодаря на община Куклен за казаната ми чест, макар и посмъртно. Моите родители не държаха на плакети и показност, държаха най-вече на благоденствието и здравето най-вече на всички кукленци. Всички го знаете това нещо, които ги познавахте. Аз благодаря отново на общината за честта, която им оказват посмъртно. Най-важното е, че тези плакети ще напомнят на техните внуци Филип и Мариела Аврамови за това какво са постигнали техните баба и дядо. Благодаря отново.